Здравейте хора, аз съм Darkside и това е майче 7-ми епизод на моята Майнкрафт синглплеер поредичка. Както виждате, имам Diamond кирка, имам и армор, имам и 10 обсидиан, малко кофе мляко и имам и нов скин. Не можах да се държа просто. Това ми е последен, обещавам ви. За да не помислите, че съм чит, но снимах го как го правя, но си стри видеоклипът, но все пак ще покажа откъде взех лавата, защото тя ме е доста наблизко и ми скефи, че толкова близко има лава езеро с обсидиан. Мислех. Всъщност какво съм мислила, не знам, не помня нищо. Знам само да намерим място, къде да направим нашият портал. Трябва да взема малко кобълстон и да пусна зомбитата. Да снимам кобълстон. И тъпш ли с мене? Взема малко дърво. Така. Добре, ще влезнем без зомбита. Ай, какви ги дрънкам? Айде, влизи. Искам да го направя къде да ми е далеч от къща. Така. И дано да имам флинт. Да направя запалка. Да, точно едно. Колко ми трябва. Даже от тая рана си изхъбих с бронята, както казах, снимах, но се бъгна и се изтриги. Използвам нов текшер пак. Бързам, затова говоря така. Redcraft Simple. Не Simple, Smooth версията. Няма време да обирам за кравите. Правя си хлебчета. Да. Мислех този епизод да направя една голяма нивичка, но се разбра, че няма да е в този епизод. Всъщност сега ще отида до недъра, ще видя какво има и ще видя дали ще я направим. Трябва да събирам доста сид. 10 вид, колко хляба са това. И аз само хляба имам, къде са ми пържолите, имах и пържоли, помня. Едно пиленце, отиваме да побием малко кокошки или крави, които има по-малко. Имам 1, 2, 3, 4, 5 крави. Каре ще убия. Няма да убивам, аз няма да вися там. Имам ротен флеш. И да влизаме. Лък съм си направил. Моментът на истината, да не изпълня някъде хубаво място. Don't worry, се, хайде. О, тук има бък. Имало е газ при мен. Фък. О, айде зареждай. Да си Уоу! Ако не виждате как ме избутват блоковете, аз виждам. Уоу! Ето. Правилно трябва да го правим, значи. Виждам, има кварц, хубаво, ама днес, ако привидяме си, че има газ. Днес точно... О, не! За малко. По-натам си го правя. Да не е с дърт. Сега единствено се моля да не... Да не падна в лавата. Да се махаме.
Въздишам. Въздишам просто. Ще хода да размножа малко нашите приятелчета, тире кокошките. Гошо бъга дали е още жив? Или дали е пораснал по-точно? Вие и ти? Да, едно остана без двойка. Не, всичките са точно. Яйце някой да ми дадете? Не, мръсниците, мръсници. Като жената. Да декорираме портала. Забавно. За мен. Гордо. Не знам за вас, ама кой жега мен как ме парят слушалките, защото са кожени. Така. Правя някакъв пробен вариант. Да видя. Как е? Няма да е така със сигурност. Не се безпокойте. Не. Ми го транспортира, ама... Ще ми го транспортира майната. Направиха вече и айтемите да минават през портали. Стана играта още по-скучна. Как да го направим? В момента мисля целият дизайн. Отивам да си направя една Pixace. Ще трябва да ходя за Cobblestone, но няма да е пистова. Не, каква Pixace бе? Една X. Да, започнах малко по-английски да говоря. Не мога да се държам. О. Така, какво ще да правим? Да. Взимаме. Ще го направим как? Оп. Шшт, муквай. Кучетата. Трябва да свикате. Просто трябва да свикате. Муквай! Сус! Мукни! Ела тука! Муквай! Муквай! Мукни! Не! Да, едното куче ми се казва Суза. Сузи, да. Момиче. Момиче. Другото е нейното дете. Златко, защото е като златен направо. Стига де. И така трябва да го направя. Сигурно някой идва. Но няма да му дам да ми прекъсне клипа. Тук така ли се преба, бе? А не. Аз съм го пребала. Един момент само. Така. Става се. Отиваме да спим.
Не искам да спамват мобове. Ай бе, майната ти ли? Виж бе, той е спортист, трябва да ляга. Изморен е. Хър. Ако се чуете, защо не играя на някоя... О, си става яко. Защо не играя на някоя друга игра, освен Майнкрафт? Ще играя спокойно. Все още съм с много малко абонати. Аз забравях да ви кажа, направих си... Facebook. VBOX профил де. Но още не съм доверен профил. И не мога да unbedвам или unbedвам, не знам как се произнася, клипчета, затова малко ще почакаме. И ще намеря някой друг сайт, в който да се регистрирам и да качвам клипове, освен YouTube. Ще съм доволен, ако се абонирате за мен. Сигурно не сте ми прочели информацията в профила. Прочетете я, там пише много за мен. Неща, които трябва да знаете. Ако искате сега да ви го кажа, аз не снимам за клипове, за пари. Аз просто го правя за забавление на вас и на себе си. И при това ми е мечтата от малък. Един човек ме вдъхнови да започна да снимам. Той е знака. Неговият профил ще е в описанието. Той ме накара да се вдъхновя и започнах да снимам. Както ви казах. Като започнах да снимам, още първия път бях много срамежлив. Нещо такова беше ме леко срам. Но сега съм съвсем открит. Наскоро трябваше да хода при един лекар, психолог и психиатър. Не съм луд, не си мислете. Просто, защото имам страх от едно нищо, няма да казвам, защото много се смеете. И през това време осъзнах, че не трябва да се страхуваме от нищо. И започнах съвсем открито да снимам. Да качвам. Все повече започнах да имам повече абонати, докато накрая се започнах да сменям името и са, както виждате, само 7 абоната. Което е доста зле. Да, забрах, че тук има кълсто. Опа. Направо съвсем забрах, че имам кълсто. Защото се не хода там. Да, трябва ми е определено храна. Малко цвят да... Малко... Тук и оттам да сложим къбълстоун. Къбъл. Така. Моквай! Така, мисля, че ще е добре. Махвам с тия стълби. Не ни трябват. Опа, тия горе трябват. Без тия отдолу. Чакай, бе, така ли беше? Така е. Хоп. Трябват ми 100 бутончета.
ще сложа 4. Ми трябват на место бутони. Четири. Горе да остава, поне за начало. Може би е тук и там айтем фреймове с... Не знам, с нещо. С недърс. Брик или... Недър. Рак. Нещо много импровизирам в този епизод и не мога да... Обелей думичка. При говоренето. Така. Да, бе, свършим екраната. Песи, ела тук, моето момиче. Кой е добро момиче? Ти си добро момиче. А ти? Кой е добро момиче? И ти си добро момиче. Без храна съм, спешен случай. Трябва още при първата пръжоля да се нахраня. Хайде, хайде, хайде. Навън ще има буря. Много гърми. Все още не ми е ясно къде да стане доверен профил, затова ако нещо знаете ми кажете, гледах в настройките на VBOX. Там ми говори за нещо. Нищо не разбирам. Това е много грозно. Млък. Проваляш ли ми клипа, моето момиче? От грамотевици не бива да те е страх, нали си вкъщи? Оп, паузирам.